Последно време моите клиенти ми задават въпроса: има ли къщи на нормална цена в близост до морето? Да, има. Аз съм Яна Драганова от City Invest и се намирам в Каменар, най-новия квартал на град Поморие. Днес ще ви покажа къща на цената на двустаен апартамент в спокоен район и глед към море. Първо ниво е със следното разпределение: антре, мокро помещение, баня с тоалетна, всекидневна с кухненска част и панорамна тераса. Второ ниво се състои от спалня, панорамна тераса, 2 бани с тоалетни, още една спалня, третото ниво на къщата е панорамна покривна тераса, на която можете да позиционирате барбекю, джакузи, шезлонги, всеки според предпочитанията си, и да се наслаждавате на невероятната панорама, отпивайки глътка вино или сутрешното си кафе. Ако ви харесва нашето предложение, свържете се с нас на посочените телефони.